Послание 3. Има ли Бог наистина? Върнах се, за да говоря с вас на достъпен език и да ви кажа как да се справяте с различни проблеми, докато сте на земята. Правя го чрез ума на своя писар, защото хората, които са искрено отдадени на истината в моите писма и се опитват всеки ден да направляват живота си според това дълбоко разбиране на тайните на сътворението, в крайна сметка намират огромно облегчение от предишното си бреме. Те с радост откриват, че човечеството не е родено, за да бъде жертва на обстоятелствата и че разполагат с реално, надежно средство да преодоляват трудностите и да се справят с неуспехите с вътрешна сила, дори с щастие. Кое е това средство? То е източникът на цялото творение. Не Бог Йехова, описан в Библията, а всемирната светлина на съществуването, която преживяват истинските мистици. С течение на времето хората, които копнеят да се потопят по-дълбоко в духовната истина, не в религията, ще установят, че притежават естествени способности за мистицизъм. Когато това се случи, вече няма да питат има ли Бог наистина, а ще знаят извън всякакво съмнение, че има една величествена, могъща, всемирна първопричина, всемирен източник на съществуване, от който всяко нещо е добило индивидуализирана форма и където една възхитителна енергия на съзнание поддържа и подкрепя живите и неживите творения през целия им земен живот и завинаги. Можете ли да разберете колко удивително извисяващо и възхитително вълнуващо е да откриете, че всъщност вие не сте обременени души, жертви на обстоятелствата, появили се на този свят, за да бъдат приковани в коловоза, който са се родили, или в пропаста, където са паднали в последствие? Можете ли да разберете колко вдъхновяващо е да достигнете до пълната и ясна представа, че тази всемирна енергия на съзнание през цялото време е била вътре във вас, тайно и тихо е поддържала растежа, храненето, изцелението и защитата ви от микроби, осигурявала е подмяната на умиращите ви клетки, давала е допълнителна сила на мускулите и сухожилията ви при по-силни натоварвания. И всички тези възхитителни дейности в телата ви са протичали без никакъв принос от ваша страна. Можете ли да разберете, че ден и нощ сте били подкрепени от нещо, което не познавате? Учените са способни да обяснят всички тези дейности, но не могат дори да предположат кой е великият импулс на съществуване, който ги задвижва. Аз мога да ви кажа, защото на Земята получих пълно просветление и защото се издигнах през различни нива на светлината, докато не стигнах до самите порти на вечното равновесие, където нашата обща първопричина, източникът на цялото творение, се намира в празнота от покой и тишина. Познавам истинското естество на нашата първопричина, защото аз самият съм нейна почти съвършена индивидуализация. Вие и аз, възнесеният Христос, известен като Исус, когато бях на земята, произлизаме от един и същи източник, който наричах Отец, защото след просветлението си осъзнах, че Той е истинският баща-майка на цялото творение. Човешките родители са само приносители на съзиданието, чрез които действа източникът на всички същества. Повярвайте ми, защото знам извън всякакво съмнение и истина ви казвам, когато вървите по моя път, Христовия път, дори вашите човешки родители да ви разочароват, в крайна сметка ще установите, че Отца е неизчерпаем извор на ресурси, напътствие, неочаквани възможности, изцеление, вдъхновение и радост.
Независимо къде се намирате по земята, какви неприятности имате, пред какви унижения и безпаричие сте изправени директно вътре в себе си, около себе си и над себе си, вие разполагате с духовното средство, което можете да призовете с цялото си сърце и ум. И ако не се съмнявате, отговорът със сигурност ще дойде. Много хора няма да се съгласят с това твърдение и ще се присмеят. Истината е, че те по принцип живеят в неверие. Но вие, които сте избрали да следвате минута след минута моя път, Христовия път, ще потвърдите думите ми, защото сте се научили как да медитирате правилно, като успокоявате ума си и преживявате малко от тишината и покоя на празнотата и всемирното равновесие, самия източник на всичко сътворено. И така да черпите от извора на цялата съзидателност и съвършенство. Нека никой не се осмелява да съди или критикува думите ми, докато също не успее да успокои глъчката в главата си и не влезе в тишината. А след такова преживяване нито един човешки ум не би могъл да устои на призива на Божественото да потърси онова, което му е дало живот и го е отгледало до зрялост. Четете писмо 1, за да разберете какво научих по време на пълното си просветление в пустинята на Палестина. Когато усвоите цялата истина за съществуването и започнете да се стараете да прилагате това знание в ежедневните си действия, както направих и аз, вие също ще откриете, че колкото по-дълбоко и по-пълно попивате и практикувате вечните истини, толкова по-бързо се случват чудесата. За да разберете изцяло своя източник и истинската си връзка с него, четете писма 5 и 6 отново и отново, докато никога повече не си помисляте да възприемате света като твърда материя, а незабавно да признаете, че той се състои единствено от вечно съзнание и величествени импулси, които формират естеството на всички същества.